6 май Православната църква почита делото на Свети Георги. В същия ден, навред по българските села и градове, се празнува Гергьов ден. Свети Георги е роден около 280 година в град Кападокия. Той е живял по времето на римския император Диоклетиан. В юношеска възраст Георги постъпил на служба в императорската войска. Бързо се доказал и едва 20 годишен достигнал до чин военен трибун. Скоро станал и член на Държавния съвет. Но по това време започнали гоненията срещу християните. За да се подготви за великия си подвиг в името на Господ Исус Христос, Георги раздал богатството си на бедните. След това започнал да защитава братята си по вяра. Напразно бил увещаван от императора да се откаже от Христа. Накрая бил подложен на различни тежки мъчения, които благодарение на силната си вяра в Христос стоически понесъл. На 23 април мъченикът бил посечен с меч. Легендата, заради която Свети Георги е изобразяван на иконите върху бял кон и убиващ змей, се случила до град Вирит. Там имало голямо езеро, в което живеел страшен змей. За да го умилостивят, всеки ден хората от близкото селище принасяли в жертва на змея по едно от децата си. Накрая дошъл реда на царската дъщеря. Когато девойката застанала на брега на езерото и змеят излязъл, се появил Свети Георги върху бял кон. Светецът воин препуснал към змея и го пробол с копието си. В знак на благодарност хората са градили храм на името на своя спасител. Добра среща, уважаеми зрители! И честит Гергьов ден на всички, които празнуват! В България 6 май е официален празник. Почита се Свети Георги Победоносец. Светецът се възприема като покровител на армията. Ето защо Гергьов ден е и ден на храбростта и българската армия. На Гергьов ден празнуват и всички овчари. Дотук в Да сме живи, да сме здрави ви запознахме с житието на Свети Георги. В следващите минути предстои да ви въведем в атмосферата на народния празник Гергьов ден. Планували сме истинско народно веселие. Затова непременно останете с нас! Какъв е произходът на празника Гергьов ден? Съществуват поне дозина хипотези по този въпрос. Ще ви запозная с най-популярните. Според едно от предположенията, празникът идва от времето на траките. Друга хипотеза гласи, че той е славянски. Има и следователи, които откриват следите на празника в далечното минало на прабългарите от Азия. Каквато и да е истината, едно е сигурно. И в днешно време Гергьов ден е един от най-големите празници през годината. Така че да се повеселим, както си знаем!
От нашия народ празникът Гергьов ден е наричан още Гергев ден, Гюргов ден, Герги и дори Джурджов ден. Важно е да припомня, че Гергьов ден започва лятната половина на стопанската година. Може би това обяснява факта, че в народните представи Свети Георги е повелител на пролетната влага и плодородието, а също и покровител на земеделците и най-вече на овчарите и стадата. Иначе казано, започва сериозната земеделска работа. Но точно днес няма какво да я мислим. Хайде да чуем още една хубава народна песен. Нашият разказ за ритуалите, изпълнявани на Гергьов ден, продължават. Ще ви запозная най-напред с тези, свързани с водата. Според народното поверие на Гергьов ден, всичко е обвито в блага роса. Затова още преди да пропеят петлите, хората отиват на някоя поляна и се търкалят в утринната роса. Къпането в роса се прави за здраве. Друга практика от гергьовденския цикъл, отново изпълнявана за здраве, е обредно къпане в реки и извори. След изкъпването се гребва от водата и тя се отнася в пълно мълчание до дома. Там така наречената мълчана вода се използва за замесване на обредните хлябове. Освен в магическата сила на изворите и русата, нашият народ вярва и в силата на гергьовденския дъжд. Той е смятан за особено плодоносен. Народът обобщава така. Всяка капка дъжд на Гергьов ден носи жълтица. Един от най-хубавите обичаи, който допринася за празничната атмосфера на Гергьов ден, е брането на свежи пролетни цветя и билки. От тях се правят китки и се вият венци. Украсяват се портите, вратите, кошарите и оборите, както и хомотите и главите на домашните животни, а също и менците, които се прави първото обредно издояване на овцете. Зеленина се слага дори в завивките на децата. Много любопитен обичай се изпълнява в Кюстендилския край. Там момите берат така наречения лепич, което всъщност е репей и го слагат под дрехите си, за да се лепят момците по тях. На разлистено дърво се връзва кантар и всички се теглят за здраве. Също на разцъфнало дърво се връзва и гергьовденската люлка. Момците люлеят момите и ги ухажват с песни и задявки. Голяма част от обичаите, изпълнявани на Гергьов ден,
са свързани с осигуряване на плодородие. Един от тези обичаи е заравяне първото червено яйце, боядисано на Велики четвъртък в средата на нивата. Вярва се, че по този магически начин ще се стимулира раждаемостта й. В някои краища на България стопаните вземат сламата, запазена от трапезата на бъдни вечер, и я разхвърлят из имота. Другаде я палят на високи места на целището, за да не пада гръм и да не вали градушка. Замамила Георги садото, на вода Георги на сянка, на бял ми камък поседнал и с меден кавал засвирил. С меден кавал засвирил, кавал му свири говори, кавал му свири говори, о венкова калка мате, о венкова калка мате, не сяташки Свети Георги покровителства земеделците, но зорко бди и над овчарите и стадата. На Гергьов ден, рано сутринта, се извършва ритуалното извеждане на животните на първата зелена паша. Млякото на първата овца се издоява през сребърен пръстен, кравайче или венец. В някои региони на страната овчарите гърмят с пушки край стадото, за да изгонят злите духове. Широко разпространено обичаят на този ден овцете да се захранят с обреден гергьовденски хляб. И още! На гергьовден става първото вкусване на мляко и млечни продукти през годината. Що се отнася до гергьовденското агне, предвидено за трапезата, един от най-големите изследователи на българските традиции Димитър Маринов пише: къща или за друга, дето не се заколи агне на този ден, считала се вън от вярата, вън от селото. Още за традициите, изпълнявани на Гергьов ден, ще научим от следващото интервю и народния обичай след него. Този път с какво се представи? Този път си показахме с Гергьов ден, един пролетен хубав празник. Какво включва Гергьов ден? Традиционно за този празник е гергьовската люлка, кантара, на който се мерят дечицата, колко са пораснали от миналия Гергьов ден до този. Това червено яйце, което е от Великден останало, препоръката е да се зарови в голямата нива за плодородие, за берекет. Менчето, в което се издоява първата овца, която се е лагнила, то се украсява с червен конец и се слага една билка, която се нарича млечка. Другото е венчетата, билките, които се берат от гората. Кръстевич, защо се нарича така? Кръстевич е наречен на Гаврил Кръстевич, на генерал-губернатора. То си е било турско село, Османово се е наричало и след това е преименувано на Гаврил Кръстевич. А днес в селото пазят ли се тези обичаи, свързани с Гергьов ден? Поне част от тях изпълнявате ли? Да, аз съм ги изпълнявала. Моят баща се казваше Георги, лека му пръст. И вкъщи каквото сме знаели, което сме правили, го предавам сега в колектива и създаваме обичая. Имате приемственост, това отчитаме всяка година. Да, имаме. Да, благодарим ви. Благодарим. Ами, не може Гергьов ден без погача. Да, разбира се, традиционната гергьовска погача. Ето, на нея е изобразена кошарата, овцата,
Даже и в... даже и в песните се пее зимнината класила ли е, летнината никнала ли е. Ето я зимнината класила е, ето я и овцата, ето я и кошарата. И направихме едно агънце, което да символизира, че това е пеканото агне. Да. Вие, невести, умесихте ли хлябовете? Да, готови са, мамо. Така, щом са готови, слагайте ги да се пекат, а ние с невестата Величка ще идем да приготвим агнето за печене. Добре, добре. Хайде, Вили, ела с мен да приготвим агнето. Като се връщах от ливата да там до голямата круша, дето е да заробих яйцето, на игреците, що народ се събрал, ако знаеш само много хора, много. Ами тогава, сини, айди и ние с теб да отидем. Да отидем до игрека, да пазарим новия овчар. Да видим какво ще ни вземе той за пашата, защото сега го пазаряваме от Гергьовден до Димитровден и трябва да знаем колко пари да му дадем. Ами, добре. Майка ти беше приготвила една турба. Турбата, ето я. Къде? Вземи я си ли? Къде? Сега ще я взема. Я виж, служила ли всичко в нея? О, да. И хляба е служила, бучка, сирене, един кадри за овчара, всичко от тук. А, добре. Айде тогава ние да отиваме, докато жените наредят трапезата, ние трябва да се върнем от тази. Айде, да. Служихме и агнето да се пече, вече е готово. Айде, готово е агнето и хлябовичи са готови. Цвета. Невясто! Да не забравите да подсирите първото сирене и да мониторяте сол, че ще пресъхне млекото на козите и овцете. Знаем, мамо, знаем. И него ще го украсим с чесън, бук, лок. Знаем как. А, невясто, мамо, като се върщах от игрека, ако знаете какъв хубав дъждец вали вън. Ох, чедо! Свети Георги, ръси с руса земята, да има плодородие за здраве и за беритет, та да никнат летнините, да класат зимнините. И всяка капка ще е жълтица, а народа казва, че гергьовският дъжд е по-тежък и от царската корона. Добре, добре, нека си. Аз пък знам, че на този ден, ако се окъпеш с течаща лява вода, ще бъдеш много здрав през цялата година. Невести, момичета, хайде да подреждаме софрата, то е време, вече всичко е готово, и агнето е опекано, и хлябовете са готови, хайде да пренасяме вече всичко на софрата. Хайде, ето ги синовете, ето люката, да видим кой ще се жрее на нея. Ей, вижте каква хубава люлка направихме. Това е цяла картина. Ето тук е, баницата е готова. Ето го, а тук пък е овчара с гегата. Ето го и кучето, пазача на стадото. Ето и млекото. Ето и млекото, ето го. Айде, Петя, качвай се да видим как ще деламе сега ваше тука. Айде, песен, хочете. Ето и вареното жито. Дано даде Господ тая година още по-голям берекет от миналата. Хамбарите да се напълнят с жито, кошарите с много животни, с овце, с кози, с ярите, с агнета. Колкото зърна има тука, толкова животни да има в този дом. Пък да се народят и дечица, те са най-голямата радост за всеки дом. Ей, сега ще ви напарвам с копривата, та злото да не ви застига. Хватите много пари, бе! Не ти застига, сега, като сме се събрали всички,
Слушайте, деца, една легенда да ви разкажа, която знам от моята баба. Свети Георги и свети Димитър били двама братя-близнаци. Между тях е поделена годината. От Гергьов ден до Димитров ден е лятната половина. От Димитров ден до Гергьов ден е зимната и половина. Така Гергьов ден предвещава настъпващото лято и новата стопанска година. Затова този празник е определен да бъде на овчарите и пастирите. Я дайте кантара да примерим те. Трябва да примерим девчицата. Я да видим, кой колко е пораснал. Хайде! Ей, малкия! Ти май си олекнал, си станал още по-лек от печеното агне. Значи какво трябва? Я ли ти ли да се хапнеш повече от печеното агне? Хайде сега те. Повече трябва да ядеш, по-малко да играеш. О, и ти отивай. И ти отивай да пораснеш още повече. Още по-височка да станеш. Люлка, люлка си, люля, не мой го люлка, люлка се люля, такой, такой се люля, не мой го Яна, Яна се люля, такой, такой я люля, не мой го Иван, Иван я люля. Браво! Сега, невясто, при тая хубава трапеза, ние трябва да прикадим. Да има здрави, плодородие, а пък дека ще кадим, това ще предпази да няма градушки, да няма полижби в нашата местност. Ето бабо кандилото да прикадиш. Айде, да се разпръсни всички лоши работи, да няма нищо лошо по нас, по семейството, по селото, по местностите, да бъде голям берекет. Дай Боже! Дай Боже! Хубави са народните гергьовдански традиции, но сега е време за рубриката Народна загадка. Ето каква е загадката ни за този месец. Вървят гъски. Една отпред три води, една отзад три кара и две по средата стъпват. Колко са гъските? Отговорите ви на въпроса за май очаквам на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на май. Късмет! Днес да сме живи, да сме здрави премина основно под знака на Гергьов ден. Остана ни само да честитим празника на имениците. Георги означава земеделец. В този ден всички с имената Георги, Галя и Гергана със сигурност ще имат гости. Затова, скъпи именици, слагайте върху трапезата обредната питка, зелената салата и печеното агнешко. И отворете широко вратите и душите си за своите роднини и приятели. Нашият екип ви поздравява с празника и ви подарява красиво гергьовденско танцово изпълнение. Следващия брой на Да сме живи, да сме здрави очаквайте на 11 май, когато ще почетем празника на светите братя Кирил и Методий. Довиждане, уважаеми зрители!